Ало, чуваме ли се? Ало, да. Здрасти. Чуваш ли ме? Здрасти. Да, Какво става? нищо. Добре. Айде да се запознаем, ако искаш. Аз съм Божидар. Приятно ми е. Кой набор си? 08. Как? 08, очаквайте има такъв въпрос. Ха, аз съм 99 и съм Христо. От кой град си? София. Мгм. И как си завършил маркетинг като си 08, бе, брат? Не университет. Аз бях в един курс и фактически още съм. На SoftUni ли или? А, не, един друг. Така че фактически хем го уча в момента, хем пак имам някакво познание. Кой клас си? Девети сега. Да, Супер. да. От Надявам рано се това трябва да не се е натиска. така е. Надявам се това не е проблем. Не, брат. Да. Ами, аз направих една презентация, мисля да я пусна, пък ако излязат някакви въпроси. А, така, мисля сега като първа среща, първо да се съсредоточим на въпроси като цяло ще ти задавам, за да разбера положението ти с магазина и като цяло идеите, които имам, да ги обсъдим и Няма да видим проблем. какво ще правим. Да, така. Само. Няма проблем. Може би ще трябва да напусна, защото ми иска разрешение за това, така че ще се включа всеки момент. М, Добре.
Чуваш ли ме? О, да. Чай, че е първия път без аудио и не те чух. Да, ясно. И ти обяснявах, че мога да им слагам визитка на, на страницата ми. М, да, в самата пратка. Да. А ти пращаш ли ги с някакви брандирани кутии или е просто Не. Нищо, само плика на еконт и това е. Въобще ясно? Да, еми не съм. тогава такава визитка бива полезна. Преди се занимавах да им слагам, примерно, Харибо малки меченца, подаръци, специално пликове да им опаковам, ама нещо няма време. И с това се занимавам. Да, нещо, което можеш да направиш, за да ги връщаш, е, например, а, на такива визитки малки да им даваш някаква малка отстъпка. Да, примерно 10%, то аз точно това ми беше визитката отпред, нали, а, OX профила, Instagram страницата, мисля, че и телефонния номер даже си бях написал, нали, Дрехи Shop 2 брандирано и отзад а, вие печелите 10% отстъпка при следващата покупка. Това онова и да, в смисъл, хем, Да, хем си промотирам страницата, хем уж отстъпка, нали, 10%, което е добре, нали, и така. да, и като ти пишат, просто да снимат това. Да, Да, правил съм го, ама трябва пак да почна, верно. да, това наистина няма да е лоша идея. Би помогнало със сигурност. Да. Дори ако има някакво ограничено време от сорта на 2 месеца, 3, Да, за да може да не го оставят някъде и да го забравят. защото имаше пък една, да, дето една година по-късно си ми беше такова. В смисъл за мен не е проблема, ама Обаче една от 10, които са получили, например. Така че, да. друга идея, която имах е за имейл лист, което всяка седмица, например, може да им се прави по едно съобщение, в което да се обяснява нещо. Нали, това вече е изцяло entertainment. И вече, нали, пак да си има линкове към отделните места. Но могат да се обсъждат някакви неща от света на модата, най-основно. М, Или просто новини. Например, Push имат втория им акаунт, който е, нали, community акаунт. Те постоянно качват просто всякакви новини. Нищо свързано с мода и дрехи. Което им оттам имат много лидс към самото приложение. да. Но това, например, може да се направи малко по-късно. А, Рилсовете са доста важни в случая, така че тях би трябвало да започна да ги правиш отново, като предлагам ти да си ги снимаш и аз вече мога да ти ги обработвам само и да ти ги Добре. пращам, за да си ги качиш на различни места. В Инстаграм и в ТикТок. Да. Чудя се коя страница сега да ползвам в ТикТок. Тая така и така съм я преобразувал, май не, с 36 000, дето е. Ами да, то много зависи по принцип.
няма да е лошо да качваш и в двете, нали? То едни и същи неща, просто може да ги качваш на и двете места. Мгм, мгм. Да. И евентуално, ако искаш, може отново да си почнеш да рекламираш Instagram постове. Не ми да, ама Това би помогнало и вече, нали, щом нямаш време фактически да ги учиш тези неща, аз мога да го поема. За таргетирането, защото това е много важна част от пускането на рекламата. Нали, не можеш да таргетираш някакви много стари хора, които или просто хора, които се занимават с програмиране и ти примерно да се опитваш да им продаваш някакви текове. Нали, случва се обаче двете неща да, да, някакси нямат много лойка. да, да, ясно. Да. Това ще го мислим, значи. Да, аз съм съгласен. В смисъл, Да, за примерно. Facebook ти с групите си се ориентирал. Там не мисля, че трябва да се пипа нещо като цяло. Реклами там пускаш ли? Не, в смисъл, то там си качваш постове и те хората Да. си ги гледат. Да, Там то няма. фактически групите не са платени, така че във Да, Facebook не мисля, че трябва да се качват някакви реклами. да, да. И аз съм на това мнение. Да, така че само Instagram в TikTok няма нещо такова като реклами. Там си е всичко органично. Да, да. И общо взето е това, като гледам. Да. Ами, общо взето и вече такива цели аутфити може също да започнеш да снимаш, Да, да. освен по-отделно дрехите. И нали, тези видеа, които вече ги имаш в профилите, нали, които са по достигнали до повече хора, нали, тях просто можеш да ги копираш с други дрехи. Да, да. Ето това е. Тия, които са избухнали, които са стигнали до най-много хора. Да. Не е нужда да са 15 000 гледания, но като имаш средно по 500 гледания на видео, тези, които имат над 1500 са окей. Да, да. Наистина е така. Добре. Като цяло това беше. Тук съм си написал имейл и телефона, ако искаш да ги имаш, но предполагам, че по Инстаграм ще продължим да говорим. Да, там ще си поддържаме връзка. Да. В такъв случай чакам, нали, като снимаш видеята, да ми ги пратиш и тогава ще говорим. Добре, тия дни ще гледам да направя някакви рилсове, да снимам и на закачалки, и на земята, някакви по-интересни артикули, които имам. И ти вече ще видиш там, ще ги обработиш нещо и някое от рилсовете, примерно, ако ни се получи по-добро, може и да го промотираме. Да му пуснем една реклама, да видим как ще тръгне. Да, И, и точно, така. точно. Добре, тия дни, значи, ще снимам някакви видеа и ще ти пиша. Ще се чуем. Добре, супер. Аз тази седмица съм малко по-заед до четвъртък, така че М, след това ще мога Няма. да обърна повече внимание. Да, да, то не е спешно, така че нищо Да. няма да избира. Да, но идеята да все пак да се движим бързо. Да, да. Добре. Добре, значи това е за сега. Ако имаш някакви въпроси, питай. Ако не,
И мисля, че не. Няма. Ами в такъв случай да ти пожелавам приятна вечер И на и, тебе. и ще се разберем по-късно тази седмица. Добре. Добре, Айде тогава. Чао, чао. айде, чао, чао. Ало, чуваме ли се? Ало, да. Здрасти, Чуваш ли? Здрасти. да, Какво става? нищо. Добре, айде да се запознаем, ако искаш. Аз съм Божидар, приятно ми е. Кой набор си? 08. Как? 08, очаквайте има такъв въпрос. Ха, аз съм 99 и съм Христо. От кой град си? София. Мгм. И как си завършил маркетинг като си 08, бе, брат? Не университет, аз бях в един курс и фактически още съм. На SoftUni ли или? А, не, един друг. Така че фактически хем го уча в момента, хем пак имам някакво познание. Кой клас си? Девети сега. Да, Супер. да. От Надявам рано се това трябва да не се е натиска. така е. Надявам се това не е проблем. Не, брат. Да. Ами, аз направих една презентация, мисля да я пусна, пък ако излязат някакви въпроси. А, така, мисля сега като първа среща, първо да се съсредоточим на въпроси като цяло ще ти задавам, за да разбера положението ти с магазина и като цяло идеите, които имам, да ги обсъдим и Няма да видим проблем. какво ще правим. Да, така. Секунда само. Няма проблем. Може би ще трябва да напусна, защото ми иска разрешение за това, така че ще се включа всеки момент. М, Добре.